Глава 35. Превъзпитание на себе си. През 1339 година Еустакио се завърна в материалния план като Мирандела, момиче родено в един неспокоен дом в град Палермо, Сицилия, Южна Италия. Това беше седмото дете на една проста двойка, която оцеляваше в несигурните икономически условия. Груби в отношението си един към друг, Франческо и Кармен не се разбираха и изкарваха разочарованието и фрустрацията си върху децата. Той често се отдаваше на пиянство, а тя на ежедневни злословия. Все още в етап на кърмене, Мирандела вече беше свидетел на домашни конфликти, наблюдавайки всичко мълчаливо в скута на майка си. Привързаността и родителската обич бяха дарове непознати в домашната среда. Само Еонис, най-голямата сестра, успяваше да даде на всички една добра усмивка, стопляйки сърцата на по-малките братя. Годините минаваха и Мирандела скоро се превърна в една проницателна девойка с обещаваща красота. Тя се оплакваше от изтощителната и непрестанна работа в земеделието, но се адаптираше към примера на Еонис, която освен че изпълняваше задълженията си със смирение и радост, все още намираше време да прегърне една религия, въпреки грижите, полагани за родителите й. И тук започваме днешните коментари и виждаме, че това е втората инкарнация на духа Еустакио в женско тяло, като Мирандела. Както знаем от предходните глави, духът Еустакио успя да поизчисти част от огромния си кармичен дълг в предишното свое прераждане като Адила. Много е важно всичко, което му се случва сега, прераждането, което духовните ментори на Алворада Нова са изготвили за него, е една възможност наистина този дух да се оттласне веднъж завинаги от дъното и да започне истинския си напредък без губене на ценни шансове. И какво четем? Описанието на едно многодетно семейство, родителите – груби и прости хора, по-скоро неразвити в морално и интелектуално отношение, потискани от бедност и тежки условия на живот, заети с нишите си страсти, алкохол и клюки. И в това семейство е приета малката Мирандела, която е седмото дете. Тя още от бебешка възраст става свидетел на караници и конфликти между родителите. Тук искам да обърна внимание на една наша обичайна човешка реакция. Колко пъти, когато сме виждали многодетно бедно семейство по телевизията, сме си позволявали неуместните коментари и критики по адрес на родителите, защо са направили толкова много деца при условие, че нямат средства да ги гледат. Независимо дали става дума за български, ромски или каквито и да е по произход семейства, колко често се чувстваме сякаш висшестоящи, превъзхождащи останалите и съдим само по външността, без да ни идва и най-малката идея за дълбокия Божий замисъл зад привидното, без да допускаме дори, че това е една школовка за душите, една трудна учебна площадка, на която ще се каляват духовете на децата, а и на самите родители. И за духове като Еустакио, това е безценна възможност да премине своето подготвително прераждане тук, за да се обучи за това, което следва за него, една ключова и много решаваща инкарнация по-късно. Много е мъчно, като се сетим и за още един факт. Колко двойки не си позволяват второ дете, заради страхове как ще се справят икономически, заради опасения, че няма да могат да предложат най-доброто на децата си, ако са две или три, че ще има недостиг и лишения. Колко сме наивни и как невежеството ни изиграва най-лоша шега. Нали Бог е този, който решава от какво имат нужда душите на децата ни, дали да се родят в охолство или в скромен дом, дали да им се наложи да пораснат бързо и да поемат отговорност за прехраната си рано, помагайки на родителите си, изграждайки редица ценни качества и добродетели, или да живеят закриляни като под похлупак, изкушавани от хилядите лекомислия на охолния живот. Не е в наша сила. Нито някой ни е сложил отговорността на раменете, ние да преценяваме какво заслужават или не нашите бъдещи деца. Със сигурност заслужават любов. Оттам насетне с Божията помощ, те ще получат каквото им е необходимо за тяхното развитие. Колко пъти в поредната бременност на майката се крие душичката на един духовен водач, на един стълб на семейството,
който, макар и раждайки се като най-малкото дете, ще бъде именно онзи, който да подкрепя родителите в старините им, балансирайки в едни често изпитателни отношения с по-големите деца. Но от страх и липса на вяра, че Бог няма да ги изостави, колко много семейства спират просто с първото дете и другите души не получават достъп. И тук в семейството на Мирандела виждаме голямата сестра Еонис, изпълнява ролята на закрилник за цялото семейство и всички по-малки деца. Един със сигурност много развит дух, както ще видим по-нататък. Тя е примера за малката Мирандела, за смирение, за спокойно приемане на живота, за уважение към родителите, независимо какви недостатъци носят, и дисциплинирано вършене на задълженията. Кое й дава сила? Духовното развитие. Въпреки изтощителната работа, Еонис намира време да се развива духовно, посещавайки службите на местния отец и размишлявайки върху дълбоките въпроси на живота, отдавайки се на благотворителност. Независимо какви родители са Франческо и Кармен, ако си припомним дълговете на духа Остакио, ако си припомним той какви ги е вършил в минали животи, и то с умисъл, не от невежество, то тогава ще видим тези два духа в реалният им облик, без обвинения и осъждане. Просто два инструмента, които служат за шлифоването и духовното развитие на Остакио и които на свой ред лека по лека навлизат в своето собствено развитие. Те нямат връзка с него от предишни инкарнации, а просто се вписват със своите несъвършенства в плана на прераждането на Остакио, така че той да изживее необходимите му изпитания и изкупления, да може да се подготви и рафинира характера си. Колко хора в наше време са родени именно в такива семейства, с които не чувстват ни най-малко сходство и връзка? Много, много хора. Не бива да изпитвате тъга, нито обвинение към майка или баща. По-скоро благодарете на Бог за възможността, че сте били родени, че все пак сте получили шанса да се здобиете с физическо тяло и, макар и трудното детство, и липсата на любов, или откровената омраза и неприемането, което сте видели, поне сте получили шанса да дойдете в инкарнация, да живеете тук и да продължите работата по своя духовен напредък, по облекчаването на дълговете, които всички носим. И помнете, горе в духовния свят имате духовни родители, които много ви обичат. Имате духове приятели, които ви подкрепят и се молят за вас да сте разумни и мъдри. Не забравяйте това, тук сме само временно и от това как си изиграем картите, т.е. колко добре се възползваме от шансовете за изграждане на добродетели, за смиряване на характера, за пречистване на несъвършенствата си. Зависи какво бъдеще очаква духът ни. Един ден след тежък труд на браздата, сестрите разговаряха. Мама и татко ще се радват днес. Успяхме да съберем всичко, което обещахме. Много съм щастлива. Ще имам време да присъствам на литургията. Ще дойдеш ли с мен, Мирандела? Чуй, Еонис, ти наистина си една светица. След толкова усилия аз наистина искам да отида, но в леглото. Защо да се молим? Проповедите на отец Антонио няма да успеят да задоволят нуждата ти от почивка. Аз съм уморена само физически, духовно ще се справя с всякакъв труд. А има ли някаква разлика? Със сигурност. Душата е независима от тялото. Когато умрем, нашия дух се освобождава и никога не се уморява. Той е благороден и красив, готов да влезе в Царството Божие. Ти си добра, Еонис. Ти наистина вярваш в проповедите на свещеника. По-добре така, защото не страдаш от нашите лишения. О, защо се оплакваш? Животът ни тук е хубав. Страданията са преходни. Ние просто градим нашето бъдеще. Аз съм благословена, че те имам като сестра и не тая никаква злоба към нашите родители. Те правят за нас каквото могат. Да, така е. Те са мързеливи и са си родили деца само за да им вършат работата. Не казвай това. Бог няма да е доволен. Трябва да уважаваме и почитаме татко и майка. Пак те питам, ще отидем ли на литургия? Добре, както и да е, ще отидем на литургия. Първородната упражняваше едно неустоимо морално превъзходство над най-малката сестра, чието обучение акумулираше моменти на дълбоко уважение и себеотрицание. Тук спирам за кратък коментар на думите на Еонис.
когато коментират с сестра и отиване да слушат проповедта на свещеника. Аз съм уморена само физически. Духовно ще се справя с всякакъв труд. И още, душата е независима от тялото. Когато умрем, нашия дух се освобождава и никога не се уморява. Той е благороден и красив, готов да влезе в Царството Божие. Тези думи сякаш намекват за духовните задачи и работата, която някои души вършат на сън под ръководството на духовните си водачи, докато тялото си почива. Защото действително душата не се уморява. Онези от вас, които много сънуват и имат щастието да наблюдават подобни сънища задачи и да си спомнят нощните пътувания, знаят много добре с какво бодро чувство се събуждат сутрин, независимо колко уморени физически са си легнали предната вечер. Душата наистина е независима от тялото, получавайки пълното си освобождение при физическата смърт, а до тогава, по време на сънищата, в частично независимо състояние. Интересно е как Еонис говори за човешкия дух. Той е благороден и красив, казва тя. Откъде знае? Със сигурност не е само от литургиите на отеца в местната църква, но и от спомените, с които се събужда от нощните си пътувания. Все по-свързана с местната църква, Еонис също се посвети и на благотворителност към жителите на района, оставяйки семейството си в моментите, в които имаше право на почивка и възстановяване. След една от тези екскурзии в помощ на своите събратя, сестра й я увещаваше. Еонис, от любов към Бога, остави настрани задачите, с които си се нагърбила. Стопяваш се пред очите ми. Освен, че се грижиш за нашия дом, сега реши да инвестираш в благотворителност към непознати. Здравето ти е застрашено. Страхувам се за теб. Скъпа, спри с това. Аз съм свикнала. Бог ни кани да практикуваме благотворителност и аз се чувствам много добре, изпълнявайки неговия замисъл. Нищо лошо няма да ми се случи. В средата на 1357 година, в един зноен летен следобед, когато слънцето грееше в ясното небе на Палермо, една неприятна новина достигна семейството на Мирандела, събрано около масата за обяд. Отец Антонио, каква приятна изненада, на гости ли ни дойдохте? Съжалявам, Мирандела, но съм тук заради Еонис. Тя припадна в енорията тази сутрин и лежи болна под нашите грижи. Докато беше в делириум, тя настояваше упорито да те види. Родителите, тежко болни, останаха вкъщи, а братята заминаха за църквата, за да проверят какво е състоянието на здравето на Еонис. Еонис, аз съм, каза Мирандела през сълзи. Аз се страхувах от това. Болна си от месеци и не се грижиш за себе си. Чувайки гласа на по-малката си сестра, Еонис отвори очи. Колко хубаво е да видя всички събрани около мен. Чувствам се малко слаба, но ще се оправя. Моля ви да се грижите добре за нашите родители, в случай, че ми се случи. Не говори така, прекъсна я сестра й. Ще се подобриш и скоро ще се върнеш да живееш с нас. Предавам се на Бога. Ако обаче не успея да преодолея това препятствие, искам ти лично да се грижиш за всички в нашето семейство. Обещаваш ли? Да, обещавам, но сега си почивай и скоро пак ще бъдем заедно. Няма и 3 дни по-късно. Под емоционалния плач на семейството, Еонис напусна физическото си тяло за едно пътуване без връщане към духовната родина. И нашият коментар тук ще започне с тези думи. Еонис също се посвети и на благотворителност към жителите на района, оставяйки семейството си в моментите, в които имаше право на почивка и възстановяване. Какво ни показва духът на Еонис? Какво показва тя на братята и сестра си? Живата вяра. Тя действително е разбрала Христовите послания и ги прилага. Наистина е вярна на Бог, спазвайки за ръките му, спазвайки закона за любовта, за милосърдието и всички останали. Исус никога не ни е препоръчвал едни стерилни методики или тесноградо поведение, или отхвърляне на различните, както виждаме някои представители на християнските църкви да действат. Точно обратното. Обичай ближния си, но обичай и врага си. Оставил ни е притчи като добрият самарянин за помощта към различните, блудния син за прошката, притчата за талантите, за употребата на Божиите дарове мъдро, притчата за сватбата, за подготовката вътре в себе си за Божието царство, която се полага на всеки един от нас да извърши и още много съвети и ключове за нашия прогрес. Колко хора днес казват, че са вярващи,
Обаче, ако ги поразпиташ за живота им, никъде не се вижда да спазват тези божествени закони, а по-скоро се водят от това, което правят другите. Сякаш това е мерило за добро и правилно, без да се спазват нито милосърдието, нито любовта към ближния. Тогава това анулира всякакви приказки и претенции и да не се учудваме, когато Създателят сякаш не чува молитвата ни. И още нещо силно си проличава в разказа. За голямата сестра Елнис, сякаш съдбата и наистина е да дойде и да даде силен пример как се справя с живота, как да помагаме и ние, следвайки нейния пример. И когато урока е предаден изцяло, тя няма нужда повече да остава на планетата в тяло. Така е, и това си е като правило за всички развити духове, които по-често идват за кратки инкарнации, освен ако по изключение нямат някоя по-дълга мисия. В случая Мирандела, най-малката сестра, трябва да възприеме този урок и да намира сили в него в следващите години, когато на нея се полага да поеме грижата за семейството. Това е много важно за развитието на духа Еустакио в тялото на Мирандела. Затова Елнис изрично я моли да обещае на смъртния Йодър, че ще се погрижи за семейството. Нека видим как завършва тази глава. Годините бяха тежки за Мирандела. Нейните родители, сега болни, устаряваха от ден на ден, нуждаейки се от по-големи грижи. Нейният копнеж за освобождение нарастваше. Понякога тя вярваше, че силите й ще се изчерпят и обещанието, което е дала на Елнис, на смъртния Йодър, ще бъде забравено. В един порив на възвишени мисли, тя се примиряваше и идваше на себе си, бдейки с преданост за онези, които й бяха дали живота. На 31 години тя се отвърза от семейните задължения малко след като погреба родителите си, последният от кръстовете, които си мислеше, че носи, оставяйки по своя път братята си вече женени и със собствени професии. Морето на нейният живот показваше признаци на спокойствие, когато се появи фигурата на Маламут, един пътуващ търговец от изтока, пленителен и флиртуващ, който завладя крехкото сърце на наивната италянка. Малко по-късно те се ожениха и щастието изглежда най-накрая и се усмихваше. Роди се първото дете, което получи името Елженио. Заредиха се месеците и Мирандела, доволна и щастлива, продължаваше да присъства на литургията на отец Антонио, както обичайно правеше спокойната си сестра. За кратко време тя прие в майчините си ръце близнаците Енрико и Джакомо. Времето течеше бързо, и причините и за радост сега и носиха разочарование и горчивина, поставяйки на изпитание себе отрицанието и предаността й. Тя откри, че Маламут има друга съпруга и деца, както и множество наложници. Що се отнася до собствените й потомци, те бяха бунтари и агресивни. Ето и причината. Под прикритието на майчинството на Мирандела се реинкарнираха тримата и покварени насилници от последната земна траектория – Шакар в най-големия син Елженио, Абдул и Набул в близнаците Енрико и Джакомо. Вербално оскърбявана от съпруга и децата си, Мирандела беше принудена да си спомни мъдрите уроци на Елнис и в крайна сметка си помагаше с добрите наставления на стария енорийски свещеник Антонио, все още действащ в църквата. Тогава тя осъзна, че животът с родителите и братята и в крайна сметка не е бил толкова лош и че напразно се е дразнела, критикувайки дома си и семейството си. Примирена, тя се поддаде на призивите, които извираха от дълбините й и раздаваше любов на близките си, преодолявайки рационалната си ограниченост, която й казваше да изостави всичко и всички. Без да забележи това, тя беше подпомагана от добрите флуиди, които получаваше от духовна колония Алворада Нова, които затвърдиха благородните й решения. Виждаме, че духът Еустакио, т.е. Мирандела, не е изоставена. Независимо какво е свършил назад, духовните водачи не го изпускат от поглед и когато е слаб, му предават добри мисли и вдъхновение да устои. И както Еустакио в това важно прераждане, така и всеки един от нас получава помощ, невидима за физическото ни зрение. Но ако се замислим задълбочено, ще я забележим. Тя е там, в интуицията, в необяснимите пориви да сторим нещо, в съня, който ни повдига духа, в срещата с онзи човек, който става носител на важна за нас просветляваща информация,
Всичко това е помощта на духовните ни приятели, които много добре знаят през какво трябва да преминем и колко трудно вероятно ще ни бъде. Еустакио можеше да изостави добрите намерения, можеше да се умори, да избере бягството, да избере личното преходно спокойствие. И колко пъти го е правил, ако си спомняте, той беше родител в предишни инкарнации. Там изоставяше съпруга, деца, живееше само за себе си, нарцистично. Но еволюцията, макар и бавно, се случва. Духът му натрупа достатъчно опит, за да умекне, да се смири, да започне да се вслушва, да си спомня добрите съвети и да ги следва. И дори в страданието, което търпи от деца и неверен съпруг, Мирандела успява да раздава любов на всички около себе си без оплакване. Защо успява? Защото е взела правилното решение, а оттам насетне това гарантира подкрепата на духовните и приятели и водачи, които я компенсират за всички лишения и мъки, на които е подложена. Помислете, приятели, колко пъти и вие сте получавали тези добри флуиди. Обърнали ли сте внимание на онези вдъхновяващи сънища, на онова специално посещение, което видяхте на сън, на любовта, която получихте незнайно откъде, и все пак се събудихте с окуражено и пеещо сърце? И винаги, в най-напечените периоди от житейското ни пътуване.